Чун е китайско бойно изкуство с 350 годишна история и традиция, преподавано от учител на ученик от континентален Китай през Южен Китай, в Хонг-Конг и след това в Европа, като така знанието е запазено и до днес. Бойното изкуство притежава съвременна методика и програма за обучение, въведена от Европейската Винг Чун организация. Тренировките усъвършенстват физическата и ментална природа. Тялото се зарежда и променя чрез специфични практически упражнения. Винг Чун не стои срещу силата на нападателя, а я преобразува, връщайки я към агресора, което дава тотално ново разбиране за човешките възможности. Европейската Винг Чун организация в България вече 18 години популяризира това бойно изкуство в цялата страна. В България има създадени 10 центъра за изучаването на Винг Чун, ръководени от майстор Станислав Багалев, пета майсторска степен.